Благодаря Ви, уважаеми господин Председател. Искам да започна с това, че този законопроект за изменение на Закона за устройство на територията включва, мисля, точно 96 параграфа. Това е, може би, най-мащабната промяна на ЗУТ по посока на намаляне на административните тежести и по отношение на гражданите, и по отношение на юридическите субекти. И когато говорим често за реформа или липса на реформа, смятам, че това е един смел опит за реформа именно в тази сфера. Обличихме изключително много гражданите, като по отношение на допълващото застрояване, където няма да се изискват проекти, по отношение на навеси, кладенци и прочее, където изобщо няма да се иска на строително разрешение, по отношение на промяна на предназначението, където до момента се искаха пълни комплекти с проекти, дори без да се извършват строителни дейности. Тоест, това е един, мога да кажа категорично, добър закон и за гражданите, и по отношение на административното обслужване и контрол. Това го признава и президента в мотивите си, и всъщност тези няколко пункта, които той оспорва, отново не ги оспорва по същество, а поради определени негови колебания или, смея да кажа, неразбиране, нали, на текстовете или на историята на текстовете, които са приети. Първо искам да кажа няколко думи по отношение на липсата на обществено обсъждане. Този законопроект беше внесен в средата на лятото и беше приет в началото на годината, средата на месец януари. Тоест, през цялото това време Комисията по регионална политика, благоустройство и местно самоуправление провеждаше дебат с всички заинтересовани страни, както формални дебати в рамки на заседание на комисия, така и разисквания извън заседание на комисия, където могат спокойно различните професионални общности да се изкажат мненията. Бяха приети голяма част от текстовете, които неправителствени организации предложиха. Тоест, според мен, в това отношение ние имахме образцово поведение като законодател и може да не сме приели всички аргументи на неправителствените организации, изобщо на хората, които професионално се занимават с тази сфера, но във всеки случай сме ги чули, преценили сме ги и сме приели това, което съответства, разбира се, на вътрешното ни убеждение. Не споделям тезата за бетонното мнозинство. Мисля, в един колегиален дух и при приемане на много жесто текстове, включително от колеги от БСП, протече заседанието. Всичко, което беше полезно, беше прието. Мисля, че това беше политика била винаги на нашата комисия. По отношение на това, кой има ли народните представители право, че е порочна практика народните представители между първо и второ четене да правят законодателни предложения извън текстовете, мисля, че в това отношение и Конституцията и правилника на Народното събрание са ясни, те дават права на народните представители на законодателна инициатива, като когато са в рамките на този закон. Не сме отваряли други закони, не сме прибягвали до способи, които са необичайна парламентарна практика. Няма обаче, според мен, вече законодателния шанс да се отвори дебата наново, с оглед на късия срок на живот на това Народно събрание. Ако ние не приемем повторно закона сега, нито ще се случи тази промяна, която евентуално настоява на президента, но за сметка на това ние ще имаме вредата, че тези текстове, които по замисъл са и според него добри, и като посока добри, няма да действат. Това, разбира се, се отнася както за обжалването на общите устройствени планове, които трябва да отбележим, че сме взаимствали всъщност от член 103А от Закона за устройство на територията формулировката. Ние изцяло сме се съобразили с решението на Конституционния съд, който в мотивите се стъпва именно на тази формулировка и казва, че, разбира се, действащите подробни устройствени планове се нанасят и тогава, когато има изменения, ограничения за собственика на тези парцели, той би следвало да има законодателен модел и възможност да обжалва засегнатите си интереси. Така че ние едно към едно сме пренесли в закона тезата на Конституционния съд. Дали срока трябва да бъде 14-дневен или
едномесечен смятам не толкова от значение, защото ако не приемем, не препотвърдим сега с решението си този текст, просто ще остане липсата на възможност изобщо за обжалване. Така че, според мен, това е един много силен мотив за това, че трябва да бъде подкрепен закона в сегашния му вид и живот и здраве, ако следващото Народно събрание желая да се занимава отново с тези хипотези, да го направи, разбира се, в рамките на нормалната законодателна инициатива. Честно казвам, голяма част от мотивите, които си бях подготвил, ги каза господин Шишков, така че ще ги спестя. Като цяло, законът е добър. По отношение на тезата за това, че промяната на предназначението на сградите на училищата се дефинира тук, искам категорично да кажа, че това не е така. Напротив, тук имаме една много бърза процедура, при която собственика на съответната сграда пише до министъра, получава в 14-дневен срок отговор и всъщност тук нямаме никакво забавяне. Други са нормативните актове, които създават пречка на общините, но те не са в обхвата на този закон. Това най-накратко исках да кажа. Моето мнение, както и мнението на институциите, които работиха по този закон, а именно Министерство на регионалното развитие, ДНСК, Столична община е в една посока, трябва да бъде подкрепен закона. Не просто да дадем шанс на текстовите да проработят, това са добри текстове, в добра посока. Не можем допуснем продължаването на издаване на строителни разрешения в голото поле, така да се каже, когато хората, примерно, купуват нещо на картинка, което трябва да е апартамент, след това се изправят пред грубата действителност, че няма как да стигнат до него. Това е една от хипотезите, които се обжалва. И смятам, че абсолютно правилно ние като законодател сме намерили решение на тази хипотеза. Ако това решение има нужда от прецизиране и доработване, пак казвам, законодателя в следващия мандат може да го преработи. Моят призив към всички народни представители е да отхвърлим ветото и да приемем закона, защото той дава допълнителни административни облекчения за гражданите и фирмите и допълнително създава гаранции за контрол. Благодаря, господин Веселинов. Реплики има ли? Ще се позволя една шега. Може би още чакат мълчаливото съгласие тия общини, докато тук има ясен срок и се въвежда за първи път като процедура. Но истината е, че подзаконова нормативна база на Министерството на образованието е пречка за реализацията на тези училища и това няма нищо общо с Закона за устройство на територията.